Дата на българката в фотоизложба. Млад фотограф снима момичета, облечени в народни носии, на фона на знакови исторически, културни и природни забележителности. Целта е да покаже младите и горди българки с мисия да запазят традициите ни. А с тях ни среща Живко Константинов. Талантливият фотограф от Габрово Радослав Първанов избира 50 различни кътчета на страната ни и 22 момичета с отношение към културното ни наследство, традициите и фолклора, които да бъдат негови модели. Колко са красиви местата, толкова много красиви българки има. И така започнах да снимам много момичета. Не са съвършени като образ, не са професионални модели, но пък са съвършени като дух, като излъчване, като гордост. Скок във времето на съвременната жена, снимана в носии на два века. 18-годишна красавица в 200-годишна носия, какво е усещането да я носиш? Чувството е вълшебно. По този начин се пренасяш назад във времето, ставаш друг човек, облечен в толкова специална носия. Повдигане на националното ни самочувствие и реклама на страната ни в чужбина. Това са част от посланията на фотографа. А идеята да промотираме българския дух и традиции много ми харесва. Важно е да покажем корените на държавата си. Важно е да промотираме нещо по-хубаво от моловете. Тези неща, които имат ценност, остават по-назаден план. Хубаво е да ги извадим по-напред. Има много, за което да се гордеем за страната ни и да не забравяме все пак откъде сме тръгнали и кои сме ние. Аз съм горда българка. България е страната с най-богатия фолклор на планетата. Носията съдържа 60% от образа на жената. Всичко това, което тя е въплатила вътре, когато е шила шевицата. Те казват често, че това е тяхната втора кожа. Изложбата можем да разгледаме до края на март в Националната библиотека. За новините на Нова, Живко Константинов. Следва спортните